Мисля, че щитовидната жлеза е добре на базата на това, което се вижда. Доколкото помня, и антителата са добре. Даже, може би, това са едни от най-добрите стойности. Дали ще може да ми изпратиш и във Viber линк към изследванията ти, за да мога да го кача тук? Или да го отворя поне, за да запиша всъщност. Аз ги намерих. Окей, само щитовидна жлеза изследвана. Аз мислех, че ще изследваш и Home IR и други стойности, че има. Затова очаквах, че ще има какво да записвам, но окей, щом само това си записвал, според мен щитовидната жлеза е добре и това, което правиш, влияе много добре на изследванията. Но пък имаш оплаквания. Което по принцип това се води последния начин относно изследванията и затова винаги казвам, че е хубаво не само изследвания да се гледат, а да се гледат и оплаквания с изследвания, да се гледа и терапия и съответно да се гледа терапия в комбинация с оплаквания, в комбинация с изследвания. Защото много често само едното не може да каже дали всичко е наред от една страна и от втора страна, дали в момента, ако е наред, отива към отлично или отива към влошаване. Дали ще може изследванията, които имаш за холестерол, за инсулин и за глюкоза, да ми ги изпратиш в Viber, за да ги видя на снимка. И аз ще ги запиша в дигиталния ти дневник. Идеята тук е при този пациент, че въпреки добрите изследвания, ето това тук, при него може да се каже, че все още има оплаквания. Ето тези оплаквания тук са много характерни за щитовидната жлеза. Ще се върна само на